Здравейте! Днес ще направим неща подобни на кръст. Ще са ви нужни салфетки, 3 различни цвята бои, 2 различни аромата, черен лак, 2 ето такива клечки, може да са от сладолед, ножица, тиксъл и клечки за уши. Първо извадете салфетки, които да постелите, защото това може да цапа. След това отворете една от боите. Ето така. Вземете клечката и къпнете капки върху нея, толкова, че тя да се отцвети. Направете 2 такива, като цветовете им трябва да са различни. След като са готови, може да капнете малко аромат върху тях, за да може, ако си го слагате в стаята, да ви мирише хубаво. След това идва реда на 2 клечки, на ножицата и на тиксото. Изрежете малка част от тиксото. Вземете една от клечките, ставете я и залепете с тиксото. Когато станат готови, е ред и на черния лак. Разтърсете го и го отворете. След това може да напишете своите имена на кръстовете. После ги оставете да изсъхнат. Когато изсъхнат, ако имате коркова дъска, сложете или кабърчета, или кърфици. Да, или кърфици. Забудете ги, старайте се да са горе-долу равни. И за клечките за уши, вие сте ги направили, както сте ги направили, ги закачате за тях. Ето така. Ето ги тук. Ето виждате ги. Те се вдигат. Това е за този епизод. Чао! Може да представите долу в коментарите представи за следващия епизод.